Добро утро, дами! Заради предстоящите матури искаме да попитаме дали помните... Матури! Искаме да попитаме дали помните още някои от класическите български произведения. Кое от следните произведения е на Христо Ботев? А. Гераците, Б. Чичовци или В. Елегия? Елегия. Как е истинското име на Елин Пелин? А. Димитър Иванов Стоянов, Б. Димитър Димов или В. Йордан Стефанов Йовков? Първото. Браво! Помни се! Септември е произведение на кого? На Йордан Йовков, на Гео Милев или Елисавета Багрян? Браво! Печелихте си едномесечен ваучер от Storytel да си слушате аудиокниги. Кое от произведенията е на Христо Ботев? Гераците, Чичовци или Елегия? Елегия. Как е истинското име на Елин Пелин? Димитър Иванов Стоянов, Димитър Димов или Йордан Стефанов Йовков? Димитър Стоянов. Септември е произведение на... Йордан Йовков, Гео Милев или Елисавета Багряна? Гео Милев. Точно така! Спечелихте си ваучер от Storytel да си слушкате един месец. Благодаря. Хубав ден! Bye. Преди колко време завършите горе-долу? 3 години. Какъв е жанра на Железния светилник? Роман. На прощаване е произведение от... Христо Ботев. Точно така! Ето, помните, 3 години не са чак толкова много време. Коя от посочените творби е повест? Чичовци, На оня свят, разни хора, разни идеали или песента на колелата? Песента на колелата. Ами не, но все пак печелите едномесечен ваучер от Storytel да си слушате със здраве. Супер!